Добре, какво планираш? Имам план. Да участвам в рали. Море, плаж. Плановете ми са тотално промени. Мотори и коли. Да се снимам в венецуелски сериал и пали с долари. The Voice радио и телевизия са любопитни и искат да знаят какво планираш. Сподели какви са ти плановете за утре, за лятото, за до година. По принцип, на имейл игра@thevoice.bg. Слушай всеки следобед Диди по радио The Voice и чуй плановете на другите. А на 20 април точно ти можеш да спечелиш мобилен телефон Loop G6600. Making friends in the 60s. It was so wonderful. We all played rock and roll and look real cool. We had such groovy shoes. Новите дамски превръзки Everbell ти позволяват да бъдеш себе си, винаги и навсякъде. Тайната? Специалният горен слой Dry & Delicate съчетава уникално нежна грижа и отлична абсорбция. Увери се сама. Everbell. Свободата да бъдеш себе си. Come along with me. See what there is to see. You're my best friend. We got it good, we got it made. And now there's nothing I wouldn't trade. Всеки ден е по-добър с 7 Days Bake Rolls. Пробвай! Еленско! Аз съм го правил! Рудолф! Сори, баци! Ето тук сигурно само камбанките. Рудолф? Стига бе, Рудолф! Не ти трябва Рудолф, не ти трябва до Коледа! Техномаркет има всичко за всички. Това е новият LED 100 Hz телевизор на Philips. Този 32-инчов LED шедьовър идва със специален подарък. Удължена 5 години гаранция плюс на Техномаркет. Техномаркет ви пожелава весели празници! Нов 7 Days Double Coconut. Приготви се за пътешествие право към тропиците. 7 Days какао и кокос. За първи път круасан с какао, екзотичен кокос и кокосови стърготини в тестото. 7 Days Double Coconut. Пълен напред към тропиците.